Казвам се Василена Вълчанова и се занимавам с маркетинг в българския стартъп Enhensive. Това, с което се занимаваме ние, е създаване на уеб-базирана платформа в помощ на търсещите работа за създаване на CV-та. Курсът се състои от 6 лекции и е наистина доста голямо предизвикателство да обхванем всичко свързано с контент маркетинг в тях. Първо се фокусираме върху това всъщност да разберем какво е интересно на клиентите. Минаваме през няколко различни типа изследване на потребителите, създаване на buyer персони и разбираме всъщност какъв тип съдържание трябва да създаваме за тези различни типове персони и за всеки етап на маркетинг фунията за тях. След това вече влизаме в детайлите на планирането на създаване на съдържание, всичко от това какви канали да използваме, през това кой ще създава съдържанието, в какви периоди се публикуват материали и така нататък. След това ще си поговорим вече в детайл за самото създаване на съдържание в различни формати, от текстово съдържание, започвайки от най-кратките форми, като един твит, например, до съдържание, което включва електронни книги, white paper и такъв тип доста по-обемно съдържание. Говорим си естествено и за визуални формати, за снимки, за видеа, дори за вебинари, за подкасти, за по-рядко използвани формати от повечето брандове в България. И по този начин вече обхващаме всичко, с което може да изпъкнете пред конкурентите си. В края на курса всъщност остава време и за една моя много любима тема, именно измерването на резултати и как можем да сме сигурни в това дали нашата контент кампания е била успешна и до какви резултати е довела, защото това е важно както за подобряването на опита ни при следваща кампания, така и за това да можем да покажем пред клиентите или пред менеджерите на компанията всъщност, че има смисъл от контент маркетинг. Курсът е подходящ както за хора, които тепърва стартират в тази сфера, така и за специалисти, които вече имат опит в маркетинга, дигитален или не, но искат да развият повече уменията си за създаване на качествено съдържание. Най-важните умения, които студентите ще придобият, са това да познават аудиторията си и да могат да създават съдържание, което е интересно за нея, така че да постигнат своите бизнес цели. Мисля, че цялостната програма на SoftUni Digital определено си струва и ви очаквам в залата, за да се уверите за това на практика.